Ой, вообще-то металлик, возможно, жизнь уберет. Какой-то влезает в пещеру, но он проблемный. Чудо-то едим, а на мере сяма. Един господ, че на мере кадес. Пратим му на един приятел хора, да ги я стрим, че. Ми е скучно сам да си говоря. Сега говоря си сигурно сам. И ако си тук пич, пиши. Сега проблем. На това не се прави. Не се прави. Да, я смотрю. Ами като за начало, аз скачам по новите места още, защото там разбрах, че скачат около 50 човека скачат. Не бих си жертва. Кажи. Пуснал съм гумата, естествено няма разберем. Тъпи коментар. Час съм убил. Виж чана, но... Аре, не, това е, не, пъчо. Познал съм го там. Това го правя нарочно, ако ви дърваме някакво, пишете. То есть, естествено, трябва да едем, обаче... Ито искам да преместим. Или да. Това също трябва да го правя цяла игра. Няма го проблем това. Шито е майната. Защо трябваше да скачаш това? Мразя те. Ето си къде цъка не да спиши нито. Няма ли ги? Добре. Това е началото. Чаках просто тъпа си да насваш, ако не ми харесваш. Не исках да го покавам простите. Беше най-щега си за мен. В това искам да го убия, просто защото ме стресирам. Само той да не му убиш. А той бил така вединката. Къде си? Вединки? Къде си? Ако видите някой гадна графиката, не знам. Охо, ей го нашия ма френда. Отсап ма бро. Трябва да кажа нещо, не е да легавам. Мале кил. Та, не мога вече. Не сте ще търпи. Спокойното ми ще мине за секунда. Хихихихих, чак стрите си. Повече. Той избира като цен, защото избира ми цен.
Сега, кажи ми, че не е буйда. Настрай, сега за първ път настрай. Та се няма това. Покажи се. А, да, как си? Как си? Ще реши да дадеш, а не? Ще играем на две игри, да ти кажа само, батле. Ой, ще гош, се трябваше да бъде бъдър, бе. Майко, не се слава, пускай на правилно се бъде. Какво става да си грае? Тук е преди ли скача, какво става? Къде си? Не свещам и рета, но... Просто бъж, не мога да спра честно ти казвам. Тук от тела не знам как ти е строят, но просто не знам. Сте само стълбички на гърката. Те, един, готов си. Ви ще пробвам да. Мето се стресирам, защото помето свичам, че мама някой да гони ли. Или просто се чувствам, защото поне е... Тази игра е стресираща за мен, като игра е соло. Тук ли си още? Не трябваше да свивам към майка. Ало, тук ли свивам? Не знам защо пееш. Боже, защо сте приятели? Това е благодаря като вече. Като не стикат мене, а вижте ме, аз съм това благодаря. Оуш! Мой си брато. Гати гърбача. Карай. Видяте ли как ме изгърби обаче единката? С кара върху. Вижте как е бот. Биваш имам бот. Дяли го това бога, братле? Майко, че се пълна от избратли. Не взе помпата. Аз взял го чалото, той е клет на въртле. Това е бот, вижте го как се движи, не може да бяга дори. Не мога да повярвам, че... Мога би бот. Скупата ми повярвай. Знаеш, че сме играли 50 пъти, повярвай ми играли. Беше по-трудно. Браво нинджи. Добре, първа... Пува цигара. Цигари. Браво машинка ти, браво машинка. Ей, сега не спама с сега. Да, добре, добре. Мислях, че някой ми говори това маска сера. Майко, ще тежко. Ще тежко това. Ей, спамърче. Ара, ара, ара. Ара, вот. Ара. Ох, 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 черни. Ох, ара. И всичко се взет, Гострич.
Ok. Qual é que será aqui o defeito? Ok? Qual é que será que é o defeito? Oh yeah, baby. Oh bro. Só isto é gato, só que é gato. Dobre, tu горе на спирката. Добре. Джей Кейли. Айде ми кажа на английския бута. Няма да отивам там. Препорационно няма да отивам там. Ако намеря човекът, който стреляше и току-що като нека пълената, ще съм доволен и ще го целувам мъртвата на патрон. Какво ти да не съм? Какво ти да не съм?
Чакай. Ивче, що не виждаш да играем, бе? Ивче, що не играеш вече с мене? Аре, Ивче. Не питам те, защо не виждаш да си балам? Ивче, защо не виждаш да играем? Не, бе, че ще не бъдам. Брат, беги. Брат, беги. Кант, ти са пълно тъпани. Ти имам един, че даже ти имам трима са дали пълно. А, не, че не, не, две игри там. А, не, всъщност, не знам, може ще бъде така си спедаш. Не знам. Иди, ако две пъти, ще ще две пъти с мама. Аз може да се приключу. Как приключа с това, може да ме, тогава ще съм спрят. Стримът, ако ми кажеш колко минути е траял, добре. Ако ми кажеш колко минути още, колко минути е минал стрима, ще ми че съм дом, ще ми стане хуми. Само, ако ми кажеш колко минути съм минал от стрима. За да съм сега не гадал господа. Ай! Майко! Аре, Ивче, каза е колко часа е чупалата. Осем минути стрима. Егаче тъпто. Ти стана клип, бе. Шиба направо. Зато и сега се измерих, че съм... Оле, бе. Да! Игра се! Не мога сега! Извинявай, ама трябваше да се случи. Започна любимите ми сон. Малко куша. Гото тежко. Гото баници. Баничите. Де е моя банана? Ко? Ами бананът е... Няма да ти кажа, брат, защото съм си кажеш някакъв. Като се звучи някакъв глупост, брат, има мама стримат. Вот, сука. Мада, ты сол, и сол. Да. Аз мисля, че ще кажеш една друга дума, но... Ако сега кажеш майка ти... Това съм спален, тъпа. Това ще бъде спален. Да кажа, че тук е мой чечо. What? Помпата не може да се превърди. Интересна помпа. Съгласявам се с нея, но не се съгласявам. Пече. Тежко ми пак. Това е само с тези оръжия, които имам. Това ги бъде ще тук. Оф, тук чека се там вече. Няма ако взема материал, като това е. Ето тук, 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 А, я дайте с ними так перебудет. Я видео полностью вижу. Окей. Пата смеха. Что сложит к нам? Бе, то се чу от ирата. О, ти не се чува, ми каля се. Е, намалиха, ама ще намаля и звука от мене си. Научно не говоря силно. Хрест господин. Са баланчето ще се къде на най-хубавото място. Няма е. А, те.
Пейко. Казвам да ни казва това, което е написа. Който и сега? Това машче. Таки бомби не искам. Хич не работя. Християни е много сипа. Отиваме в Лейзи, където там ще може би ще ми щупат главата. То банана се отличава най-много. Защо се отличаваш? Шпеш ли сте с работи? Какъв е трочта? Трочта, молчта, как биш на себе. Аре бе, ти се... Окей. Не схващам къде ме стреляш, чак, ама... Добре, вече сме. Геч, косата, геч, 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 не, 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 дай патронче, дай патронче, манек, дай патронче, дай ми това, дай си. О, съм палена. Сега позвучам малко грешно, ама се замълча. Както обикновено, стримовете започват с... А, какви стримове? Фортнайт започва с ботове сега. Сега прикрия малко и тук малко ще подсъкне по Майнкрафт. Ето. Та-та-та-та... О, кашон! Застоя тук. Ейте и са крак. 13 човек. I'm so scared. Има въпрос, че ги пускаш тия тролчета. Към скочи от това. Как се излиза от това? А, ето. Ще чуем за кубищата с ръка. Скъм се приберал Кенев. Я че му вляна, то сма. Не ти бе християн, не ти ти си трябва, че това към мен. Помощ? Не знам къде са. Ага, ей го идваме. Чико мене ли гърмиш, же? Това беше, това е бил на малко. Махкото смъска. Странно ми е. Защо става сега пък мрак, бе? Стига да игра. Биш ли? Танцуваме ли, пич? Умри сега. Танцува си човека, братле, му флексва. Е, аз ще му флексвам. Ма няма, защото знам, че ще убият, ще ме убият на първи удари. Да. О, да. Тук пълно се срава. О, да, той това е сега. Окей, ще прави. Най-токсичния християне. Моля ти се, научи се да пишеш правилно. Защото ми е чудно, защо пишеш така? Добре, ай. Братле, някой коментар не мога да ги разбера и заради това. Това съм чинато. Това съм във материал, когато игра. Ой, скъбуй. Сега е да Капур. Добре. Това да го свърща към нас.
Рокета няма да го взимам. Не искам си рискувам живота. Ще се прикрия тук и ще се пия. Мазно. Това. Виж тика съм мазен. Взема мулата на другите. Чакай, ето нещо по-добре. Или видите. Пратката падна до мен. Защо? Ще го чакам това да веда, ако тук реш дой. Само е страх, честно. Четирима сме. Без мен не стават, остават трима. Оф. Съм тук много напрегнат. О, добре, че тук се държат по напълнителците. Питана. Като подключа на мързма. Тъй, че някак. Добре, уж ходи. Добре да ходи. Ай, тига ми усилена. Шей, кой са тигре? Топ, това ме е силен. Ай, не, не, не. Не, не искам да сменя бомбата. Знам, че ви стоят да поема, не искам да сменя. Опа, останахме трима. Без мене двама. Трима, виж той игра. Съвет и само овца ми развива. Маза играта. Защото ма е страх сега. Защото понеже ето тук са хора. И мома вира да дейт си иска бъртля. Но се бава. Кученица, кученица и салана са сърна. И глупо ти говори, бе. Сърни кил, глупо ти. Сърни кил, кученица, кил, масти. Салами. Да фокне бърхте. Да ти са тия годинки. Патиота ме мрази. Просто отивам на там. Само и само за да се скрие някъде. Ако на мен храна съм доволен. И пши го пак. Тигрес. Двама ли сме? Е, това не ми харесва. То не ми харесва много. Не ми допада. Когато ми кажа, че това не е по-късно, да те пробуди да се иди. Това е тика. Тъпата помпа! Каре. Поне не ми флексва букука. Кама дразни сега единката, братле.
Майко! Какво си писал това, бе? Ръки, ръки, един час минал на гъл. Я? Какъв един час, половин час минал? Майко, това ли ще да ми дете? Ами на гъл, бе. Но съм си вакуумата. И убедили сте ме. Яка видим, това бия пола. Видим какво се случва. Лике видео. Нищо. Какво е, братле? Е, втория уик идва. Това е четвъртък. Я се вратка. Ето хора скоро, но е точно отлично хора. Complete at least 18 бъркус. 18 чалендж за то. И то е 18 за него, но то е скоро той за то чалендж, да ти ставиш лукачи. Как му го забитваме. Видите, за любили твоя. Тук ще се говорим на това. Какво? Разбрах какво е. Какво ще поиграваме. Ето и тези 50-50. Какво? Какво ви мислите? Какво вече? Какво ще се говорим? Намалил съм просто с сужата пъта игра на микрофона. Слагам си ми ръката на микрофона, защото не няма къде да я служа. 98-та. Какъв 98-та? О, има чалендж за тъс. Съм. Play Stop 20 in match. Easy. Си взема това татуировката. 98 лева, братле, аз не съм 98 лева. Аз искам най-много котката, то дебиле и ония там, дето си рипко като пулю. Не мога. Да? А, да, за тъс. Тато е грейт. Ще направиш тази мисия на Team Rumble, а не никаква лойка. Разбрах какво имаш предвид. Ама по-добре да играеш на соло, защото понеже... По-добре да играеш на соло, отколкото на Team Rumble, защото там от мен покои. Поне около половин един час. Чакай. Тъж бокса с Даджи Агенси. Шит! Трябва да е маня, ти си ненормален. Какво беше то войскрак да го изкрадам? Ти скоро идва, ще се бим. Бувам. Братле, не можеш да гледаш докато ти лежиш. Ти лежиш. Слежиш, че бъдам ти слушатки. С тя мега смачкана е. Добре. Ще видим, че...
Видиш, той е много голяма, който не може да постигнеш. Агент Пили. Я Пили Шарм. Я... Ти би секси. Това е малко ступит кит. Ма е много няма. Това е бил от... Ти да ви напомня на един танц. Може го един тренд, през 2018. Един тренд, но ви напомня. Ай, стига, един час е мина. Аз не знам дали също е тук. Не знам. Няма да дойде бе гадинки, зома урода си. Ай, то тъп за мене. Алфаши вчера ще го гратус. Добре, добре, успокой се, успокой се, успокой се, бе. Успокой се, бе, успокой се. Успокой се, бе. Ой, смея русана и резерву палатку. Не знам. А, косучу, добре. Окей, дай ще видим между другото место в Fortnite само. Нещо в тубата. The fuck? Чакай на малко да вера само. Fuck. И то никой не джея. Чакай на малко да вера само. Fuck. И то никой не джея. Чакай на малко да вера само. Fuck. И то никой не джея. Чакай на малко да вера само. Не знам, що ми се появя тез. Фално. Ай, я малко са отбик ушкайте. Не знам. 2019. Това може би сте гугляли са тия 3. Но аз също съм гуглял. Не е зле. И че не са зле епизодите на късто. Ама... Е... 2020. 2020. Да. Ето.
Това е преди 5 дни. Нека отвори. Чакайте, чакайте. Къде са? Къде ми той? А, окей, нищо се случи. Не знам защо се случи това. Здрасти. Ще видим на съди на кръстопъден, зато изам своя фейскама, са сложи фейскама. Не, знам защо няма звук, what the fuck. Е. Ето. До сега имаше звук, сега няма. What the fuck, ми брато. Чакайте, ще ресет на тубата да ви дадеш нещо се получи. А, това беше интересно. Нека презреде шибанията туба. Къде няма хора, няма, аз ще гледам сам събитие. Преди година, ма неща 2019. Искам 2020. Майко. What? Чакайте, ще видя пак нещо в настройките, да не съм барнал. Или аз не ги чувам, или... Окей. Може би това не е бачка. Е, тук е бачка. Чакай, че ще ресет на екипа. Ааа. Аля, уя. И нищо вече не се чува. София, квартал Редута. Тук живее 38-годишната Зорка Петрова, която отглежда сама двете си дъщери, Галина и Деница, тъй като съдът ти предоставя упражняването на родителските права и след двата и развода. И докато бащата на Галина, Владо, поддържа активен контакт с дъщеря си, бащата на Деница, Павел, се вижда твърде рядко с детето си. Между Владо и Кали всичко е наред. Той е много добър баща. Идва, взима я, води я на кино, излизат заедно. Ще е всичко е наред. Но при Павел и Дени нещата не стоят така. За голямо съжаление. Той казва, че ще дойде да вземе, не я взима, все има работа, все нещо е зает, много рядко има време за нея, което, за голямо съжаление, напоследък поражда напрежение между тях двете, на което започва да се отразява като цяло в отношенията ни вкъщи и просто на мене започна да ми идва малко в повече. Дъщеря ми е много важна за мен. Да, може би нямам възможност да ви помагам финансово, но винаги, когато имам възможност, подкрепям и съм близо до нея. А това, че Павел не обръща никакво внимание на дъщеря си, говори само какъв човек е той. Да, нямам достатъчно. Говори, че той е пълен тъпанар. Не знае къде може би се намеря и вероятно е в... Не е тъпанар. Вероятно, защото е в инвалидна количка или нещо си там, не знам какво. Точно време, за да се виждам с Деница, да обръщам повече внимание. Но няма как, трябва да се работи, скъсвам се от работа. Докато това Владо 2 години е безработен, разчита само на социални помощи и това е положението при него. Конкуренцията между двамата бащи и техните деца става все по-ожесточена. И когато заможният Павел подарява на дъщеря си билети за концерт, се стига до първия по-остър сблъсък между двете сестри. Деница го прави това само за да ме дразни. Много добре знае, че харесвам Джеймс Артър и много иска да отида на концерта и нарочно дойде и почна да ми се хвали с това какво е бил купил баща и това е онова. Значи просто направи го само за да се изфука. Да, баща ми купи билет. Аз какво да направя, аз какво съм виновна. Искала да ме изненада и ме изненада, купи ми билет. Какво да направя, че нея е безработен и въобще не си мърда задника и направи нищо. Когато двамата бащи се засичат в жилището на бившата си жена, положението излиза извън контрол. С огромно усилие Зорка успява да раздели двамата скандалджии. Абе, какво ми изкача този смешник? Знам какво цели, иска да се върне при Зори, но аз няма да го допусна това, защото тук живее... Какво му казвам? Отказвам се.
Не знам какво да кикпо, не знам какво да правя в момента, кажете ми просто. Кикпо, не знам какво да правя в момента, кажете ми просто. Кикпо, не знам какво да правя в момента, кажете ми просто. А, вижте колко се е лице. Ами, като цяло може би това ще за стрима, като не знам какво да снимам. Ай, чао на всички. Бай-бай.